Психология на свободния пазар. Пред българското общество през последната седмица се открои въпросът за регулацията и респективно ненамесата в така нареченият свободен пазар. Ние не сме компетентни да правим икономически анализ на подобни въпроси. Ще разкажем една история за психологията според принципите на свободният пазар. През 70-те години Ford Motor Company продава Ford Pinto по-бързо от почти всеки друг автомобил в Америка. Но в компанията малка група инженери пази една ужасяваща тайна – 15 см. Това е разстоянието между задната броня и резервоара за гориво. При удар отзад със скорост над 40 км в час, резервоарът лесно може да се спука, горивната тръба да се скъса и колата да се превърне в пещ. За да бъде всичко още по-лошо, ударът често блокира вратите. Оставаш в капан на огнения ад. Решението било просто – гумен защитен елемент за $11. Когато докладът на инженерите стигнал до ръководството, счетоводителите не видели криза на безопасността. Видели математически проблем. Използвайки стандартния за индустрията модел разходи срещу ползи, те изчислили цената на поправката – $11 на автомобил за 12,5 милиона превозни средства, равно на $137 милиона. Цената на нищо да не се прави. Прогнозни 180 смъртни случая, по $200,000 всеки, 170 тежки наранявания, по $67,000 и 2100 изгорели автомобила, равно на $49,5 милиона. Заключението им било написано на напълно ясен език. По-евтино е хората да умрат. В продължение на 7 години Ford Motor Company продължила да продава Ford Pinto. Те знаели, че автомобилите са движещи се огнени капани, но тихомълком уреждали съдебните дела по-бързо, отколкото стигали до процес. Най-смущаващото – системата не се е провалила. Тя е работила точно както е била проектирана. Хората, написали заключението, не били психопати или злодеи. Те били професионалисти, които оптимизирали разходи и максимизирали ефективност, така както се очаква от свободният пазар. Някога някой е седял в добре осветен офис, пил е сутрешното си кафе и е решил, че $200,000 са справедлива цена за човешки живот. След това се е прибрал вкъщи за вечеря. Ето това е цялата психология на свободния пазар.